Значи, трябва питане от тъмница. А сега тъм. Далите. Тъм не може сме. Чакай, ще обава какво излезе. Той тъмно. Но не, кръглото са сте. Не, чакай. Той се. Е запаметено бе, това бъде запаметено и си варива. Аз съм чувал, че май има друга батерия вътре. Не, то не може да няма. Не, може да има малка, зато и за часа. Малка батерия. Не може да няма, то каже вари иначе. Е, тук направо става идеал Петров от Голянци. Я. Иди там. Идеал Петров от Голянци. Ето и Таман Шарен. Ама дай го горе, бе, дай горе. Как си бабичка до детето застанала. Ето, цял бил осветлина, пак ще става. Дай горе, котяка, бе, котяка, бе. Котяка, я. Ти си дядо до детето. Я еш котяка. О, его тука навива метри, 15-16 метри. Ама не го бута тук за осветление. Абе, не се занимава за... Няма да бута, само питам. Ма няма, ето тук двете, бутни едното, виж казва осветление. Бъде, те каза, че монтаж ще ръкасна. Снимам. От кое двете? От кое? Не, тя с горните тук. Нето, не. Задните двете. А? Ма я направи монтаж, можеш? Ага, ето се за тъми. А и другата назад най-дълно. Е, направо прави светло, еш колко тъмно тук те ги снима светло. А, виж там. Живе. Тук, кой ще му казва, бе? Виж, те е стъпал на бузите. На то се лепи.